Вече сме такива. Къде не ключите му си? Ага. Ева, Мичо, Райка, ева тук, ева. Дей. Ева тук. Как си тук бърза да видим? Как си тук на стола, защо? Айде бе. Вижда ли тук? Как си тук на стола? Айде, качи си го. Да. Айде тук да ти видя тук, тук е отбор. Кажи. Попчи си ли, попчи ли? Попчи ли се, да? Ей! Ето, Райка. Тело, какво ще кажеш ми? Кога? Вече сме свободни, може да се тръгнем за България, когато си искаме. Тази година на 20 декември ще празнуваме Коледа, Нова година, живи и здрави и си празнуваме в България.